Има една група хора, които не изпълняват обещания. Те ги произвеждат. Това е основната им дейност. Още преди да си довършил изречението, той ти казва: няма проблем, остави на мен. Аз съм твой човек. Без мен няма се оправиш. И след това се започва. Звъниш му, не вдига, пишеш му, чита съобщението и го остава да отлежи, като домашно вино. Виждаш го, щях да ти звънна, но ти толкова често щеше да ми звъннеш, че вече чакам и коледна картичка да ми пратиш. Утре ще стане. При него утре е като Атлантида. Всички говорят за нея и никой не я виждал. Само да приключа едно нещо. Аз 10 години те чакам да го приключиш това едно нещо. Сигурно строиш магистрала. Ако има нещо, обади се. Насреща съм. Не, приятелю, не си насреща. Ти си някъде в бъдещето. За теб бъдеще време е начин на живот. За теб всичко е ще стане, ще го измислим, ще го наредим. Ако обещанията се брояха за трудов стаж, ти щеше да се пенсионираш на 28.